Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Владимир Георгиев пита следното. Защо болида на Хамилтън беше оставен в страни от пистата, когато му изпуши двигатели в Нидерландия във втората тренировка, ако не се лъжа, а болида на Ферари след катастрофата на Монца в тренировките беше веднага закаран в бокса? Какви са правилата и има ли изобщо нещо специално в случая като отношение в Италия към Ферари? Значи причината за това колата на Хамилтън да остане в дюните, в пясъците на Зандворт, беше свързана най-вече с самата инфраструктура на пистата, защото не всички писти имат едни и същи пътища около самото трасе, по които да може да бъде транспортиран автомобила, да бъде ремонтиран. Специално Зандворт е класическа писта с много различни така конфигурации от модерното разбиране за съвременна писта, и когато имаш проблем в някакъв сектор на трасето, просто няма как да се върнеш. Така че това е основната причина, не че нещо специално има на Монца като третиране по отношение на Ферари или нещо подобно. Монца е съвсем различна конфигурация, с много широки зони около самата писта, с много възможности за прибиране на автомобила. Примерно, ако от усещната страна преди параболика, преди Алберто Аскари, примерно, се повреди автомобил, просто тя се отвори вратата, за да се прибере в падока. Така че нещата са много различни на всяко едно трасе, но няма нищо специфично написано като изискване или като правила за транспортирането на автомобилите при подобен тип инциденти. В Монако, знаете, в момента, в който един или друг пилот удари стената, крана го взима, прибира го и край. Просто няма как да се върне повече в боксовете по никакъв начин. Няма път. Така че това е така обяснението на тази различна ситуация. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.